Добър ден, скъпи приятели! През последните години активно се изследва връзката между чревната микрофлора и заболяванията при човека. Червата са мощен орган, който управлява нашия мозък. Нашите черва и мозък са свързани помежду си чрез нервната система, хормоналната система, имунната система и чревната микрофлора. Според прогнозите на експертите, до 2050 година невродегенеративните заболявания на мозъка ще излязат на второ място по смъртност поради болни черва. През последните десетилетия във фундаменталната наука се появи огромно количество информация, че червата са огромен периферен ендокринен орган, който, например, произвежда серотонин в 80% от случаите. Затова идва разбирането, че червата не са просто орган за добро усвояване на храната, а безспорно и това, че много патологични проблеми се решават, ако се осигури здравето на червата. Без управление на червата е трудно както да се лекува, така и да се предотвратява. И вече не е тайна за никого, че полезната микрофлора решава и играе решаваща роля в нашия имунен отговор на организма. Микробиомът и имунната система са неразривни понятия. Затова е много важно да се разбере, че ако сте имали опит с употребата на различни химиопрепарати, антибиотици, антихистамини, химиотерапия и други, настъпват промени в микробиома и вредната гнилостна флора започва да колонизира червата, което води до възпалителни процеси и в последствие до развитие на най-различни патологии – от затлъстяване, диабет, заболявания на ставите, гръбначния стълб, до онкологични заболявания и мозъчни болести, като деменция, болестта на Алцхаймер, болестта на Паркинсон. Днес, анализирайки най-различни пробиотици от полезната флора, може да се забележи, че сме загубили изходния код на здравето, който е бил записан в полезната флора по-рано, когато хората рядко са прибягвали до медикаменти и са се хранили с натурална храна. Тоест, това са онези коренни микроби, които винаги са живели с нас, но те станаха толкова крехки, че след 5 години редовна употреба на химиопрепарати и неправилно хранене ги губим и бързо започваме да боледуваме и да стареем. И в тази връзка с огромна радост и гордост искам да ви представя уникален революционен продукт с името Макселин, създаден от група съветски учени през 80-те години на миналия век под ръководството на доктор на биологическите науки Галина Максимовна Иванова. И той е създаден като антидот срещу биологично оръжие. Основата на този продукт е ацидофилната лактобактерия, с която природата е надарила всички живи същества и която сме загубили в епохата на индустриалното хранене и индустриалната медицина. В продължение на 7-8 години учените работиха с тази бактерия, за да я направят устойчива на антибиотици, което направи бактерията приспособена към всички външни фактори, а самият щам 2585 е уникален по рода си. Върху това беше защитена докторска дисертация. След това препаратът премина клинични изпитвания в различни лечебни заведения и е препарат с доказана клинична ефективност. През последните години Макселин беше представен на биотехнологични изложения, конкурси и 3 пъти зае първите почетни места. Впоследствие технологията за създаване на пробиотик, устойчив на антибиотици, беше патентована. Продуктът има евразийски патент и до момента никой не е успял да повтори тази технология. Особено внимание искам да обърна на големия брой микроорганизми в препарата, до няколко стотин милиарда живи полезни бактерии в дневната доза. Това също е отличителна черта на продукта. И не по-малко важно, абсолютната безопасност на продукта, тъй като той може безопасно да се използва от бременни, новородени и кърмещи. Макселин показа изключително положителни резултати в борбата с дизентерийната и синегнойната бактерия, салмонелите, стафилокока, протеите и кандидата. Всичко това е доказателство за мощната сила на продукта. И в заключение на нашия разговор, помнете, възстановявайки основите на имунитета в червата, вие възстановявате здравето си като цяло. А Макселин е признат лидер в тази нелека задача.